Здравейте хора! Искам само да ви кажа, че клипът с предизвикателствата ще бъде качен сигурно утре. Иначе за късниките завършихме 2 на 1 за мен, което е очудващо. И като цяло ви пожелавам приятно гледане. Предизвикателствата ще бъдат доста интересни, така че очаквайте фън и на къстъмките и на предизвикателствата. И да, приятно гледане! И здравейте хора, днес ще направим къстъмки с приятел Коце. Тези къстъмки ще бъдат по-интересни, защото мисля, ще играм до First Blood. И който паднеш... Да, ще решим докато играем. И който падна прави предизвикателства. Още не сме решили какви предизвикателства, може да са какви или не. Соло и лед, примерно... Един от които 100% ще е лед в гащите, така че... Да, супер. Невероятно просто. Ей. Да, като цяло, лисин. Когато знаеш, че си направил хубаво мастерицата и си с бисквитки, няма значение. Да, това ще бъде много интересно. Аз лисин съм го играл може би 3 пъти, смисъл. И аз не повече от 3 пъти. Интересни айтеми. Какво? Защо? Какво? What the fuck? Окей, няма защо. Си по-малко от мене горе-долу, обаче имаш доста повече демидж. Здраве да. Значи и двамата си знаем как доджваме, така че... Такива е. Това дори не беше близо. Окей. Това тия кията са невероятни просто. Ефим, какво просто си набих кюто, ти набих една от атаки и се махна. Някакво. Да, но някакси сега ще съм с повече HP от теб. Да, верно. Свикнал съм се взе да си пускам кютата и да фарма миньони и някакво. Сега си пускам кюто на лейсинг за да фарма. Да, той винаги ме бие така като на фарм и на търти. В смисъл, винаги, абсолютно винаги ми пъшва търта пръв. В смисъл, това е нещо като... Ясно да? Какво беше това? Защо си пуснах ето така? Не бе, аз лисин наистина не знам, в смисъл, не знам какво трябва да правя с лисин. Никой да. Опа, как излязах пред миньоните. О, днес не мога фарма. И аз, нещо ми е... Да, знам. Опа! Добре, ще мисля, че търата ще ме шотне. Какво? Какво си пускам на магиите? Аз си спамвам между другото магиите, в смисъл аз просто да съм до тебе и си спамвам магиите, не знам. Аз нямам никаква ориентация с си. Мислим да играм между другото от фан. Дариус, ама в момента той ме няма. Аз нямам Дариус, да, пък и ти си мейн Дариус, някакси няма да ме учи. Да, ама ти си играл много повече лисин. Ще ме... Ти сега ще ме биеш, обаче ще бъде доста интересно. Ей! Окей, о не, о фак, yes. Да, той ще му бие. Не знам защо на моята атака, защо на главата атакнах още по-рано, но явно грешка. Равно ще го броим или ти ме биеш? Еми, First Blood, кой го направи? Сега съм май. Ти да преправиха, да. Да, еми... Значи 1 на 0 за мен, така да го разбира. Аз лепнах между повече. И аз лепнам, че спра да пазваме клипа и си малко ще върнем.
Здравейте хора, върнахме се. В момента играем Алистър срещу Алистър и отново съм с Коце. Кажи здравей. Здравей, смисъл. Окей, страшното начало просто. Да. Чувствам се като на някакво родело, смисъл, където погледни някакви крави и ти си лила, смисъл, се носи Милка. Смисъл, просто Милка. Да, някакво. Бате, ние сме, значи, миналата играхме Лизин и в момента се пренасим тотално в различно такова смисъл. Алистър срещу Алистър и Лисин срещу Лисин, някакво супер различно. Да, и... The fuck. Изпуснах миньона, няма значение. О, критика страйк, дяволите. Да, аз ще правя между другото фул критика в страйк като Алистър, нали, аде, смисъл. Това е много забавно. Да, някакво две карави се бият, смисъл. Да. Мисъл, фул комбо и демиджа е някъде около 50. Ела да. Това ще бъде най-забавната късмика, която някак сме играли, смисъл. Може би най-дългата някакво... Сигурно 2 часа. Мислиш, че ще бава много? Като гледам за сега, не. Май ще правя аз второто предизвикателство. Така да е, втори предизвикателство, не второто. Между другото предизвикателство все още не сме ги измислили, ще измислиме, смисъл. Предполагам, ще бъдат някакви класически, ако когато се не измисли някаква... супер... някакви различни неща. Така. Ти ме би първата, смисъл... Според мен трябва да си наврат 10 лечета в гащите, смисъл. Да, това е някакво супер... Абат, това нещо колко е гадно, в смисъл. Някакво изглежда супер изи, просто си изпъкнеш 10 лечета в гащите, а реално не е. Ти ще ми виж с някакви супер гадните неща, сигурно съм. Чай сега, аз какво правя, значи? Аз не мога да разбера. Чакай сега. Аз със сето не ти бия демидж, май. Или ти бия някога? Не, биеш ми. Просто трябва да си до мен и ми правиш демидж. И когато атака се зареди, просто като ми удариш атака ме стъмваш. И шанс ти ме намира. Holy shit. Добре. Май... Ще правя, ще правя така, смисъл, тази ще ме биеш. Това се личи някакво. Макар че аз съм 7 лево до Алистър. Добре, защото не казвам Дариус, смисъл. Да. Да, някакво... Ще да си с Дариус. Да. С Дариус тук ще ме бъде много изи. О, не! Чакай! Holy shit. Не! Бате, ти вот си... 20 HP човек. Е... Ако между другото, ако плана ми беше станал, щях те убия, но просто плана ми не стана. Добре, за сега спорно играме за другото. Да се надявам, че това стане малко по-кратък, смисъл да не стане на 30 минути. Да. Между другото и за сега, Коца ще участва в други епизоди, смисъл не само на Лига. Ще снимаме и на CS, между другото на CS 6, някой път. Просто да, ме приз да го правя. Какво? Дал си ми приз да го правя. Да, и ще участва един приятел. Той също има YouTube канал, ще сложи линк долу в описанието. Там... Може да още. Ще чуя се какво направя. Мобилът е интересен. И мобилът е супер интересен, в смисъл правя първият им стати shift. По дяволите. Човек, аз някакво се обърках, защото мисля, че ще правя, нали, фул АП, Алистър в последния момент ще да му правя фул критико и си взех АП рун, човек. За да ми е някакво супер тъпото. Не, аз преди играта не казах, аз ще го правя фул критика в страйки. Не! Кой те учил с Алистър, бе? Аз. Уау! Какъв крит ми бие това? Човек, ти вот си. Това ще представям като си взема Infinity Age. Ако се стигна тогава, ако се стигна до там. Окей, искате такова стенат човек. Това не е като ето на Вейн.
Не, човек, това стъмваш ли такава, или не? Или аз нещо се Не, бъркам? Или аз нещо се бъркам, явно. да, мисля, че не ставаш. Просто ме избута извън терата, в смисъл. Мерси. Айде, де. Там, между другото, скоро ще почна да си имам влогове, понеже ще ми дадат камера. И като цяло почвам да снимам доста сериозно влогове, не знам, според мен ще бъде доста готино. Като цяло, главно и с този гиф, с който игра в момента едно в едно. Така защото иска да излезам. Дяло. О, не. Нямаме човек. Мисля, виж какво правя, смисъл, аз съм глупак. Добре, спадам да направим още един бек, сайд двамата и... Просто после да се сбием. Да, защото някакво... Списи 7 минути. Добре, беквам. И аз беквам. Последен бек. Мисля, не ми качи миньоните, добре. Към... Искам нещо много мазно. Реално знам какво ще направя. Добре, готов съм. Добре, това беше смисъл. На клипа после ще видиш айтемите колко... Слушай, сега ще видиш айтемите колко съм жалки. Смисъл, това са някакви... Бате, какви си жалки айтеми да ти имам. Някакво имам зили и обикновени бутушки. В смисъл нямам нищо друго. Аз дори бутушки нямам. Ама ти имаш... Взех си малко мана, защото... Имаш фаери... Какво фаери е? Чарли каквото. Чай сега, къде се сбиваме? На мид? Добре. Да, защото поне си се сбиваме на бароните. Надявам се, между другото, предишния клип да ви е харесал с Исото. На един наш приятел би трябвало да му харесал много. Да. Шаля. И... Чай, сега трябва да се сбием. Не трябва да се отделям от целата смисъл. Сега е да се сбием. You motherfucker! Не, човек! Разбуда е мой. Това беше Добре, good game. втората игра. Аз правя предизвикателство. Ще се върнем след малко. Здравейте хора! Добре дошли в третата къстъмка. Вместо сме Лисандра. Играме мейджове, за да е по-интересно. Отново съм... Всъщност... Какво? За какъв съм викам, отново съм с коса си мисъл. Да. Викам, че ще тъкаме мейджове, за да по някъде да разнообразиме. Защото сега... Какво играхме? Значи... Fighter и... Какво? Shit. Fighter и какво? Абе, Fighter и това. Знаеш ли, може би наистина трябваше да си апгрейдна яскиото, в смисъл аз апгрейднах Никой не как си игра този герой. Човек, аз за първи път... В смисъл, аз за първи път... как да кажа, пускам магиите. Аз никога не съм играл този чемпион и е някакъв... Не ми изглежда добре. Не, тя е силна, но... Да бе, аз между другото може да си имам като чемпион, ама... Си имей на Рай, си имей на Лисандра, Какво? Абе, това не е ли? О, това ще цели като скилшот, овчак е, бе. Да се надяваме, че утре мога да качим предизвикателство. Да, смисъл, говорихме се, че който загуби тук, ще прави Cinnamon Challenge, което ще е предизвикателство с канелата. И решихме да е една супер лъжица. По принцип аз такова чайна лъжица, но сега. Понеже той е по-голям, той ще реши. Добре, това ще стане на смях. Shit. Опа, о фак. Holy shit. Holy fucking. Канелата ме зове, човек. Канелата ме зове. Автотака! Канелата ме зове. Не, о фак, не знам какво говоря, човек. Бате, аз това е много гадно. Това не искам да го правя, разбираш, смисъл. Окей, ескейпнах.
Ти луци. Бат, аз бях на Да, човек, но... беше едната атака, бе. Да, аз мисля. Дявол, човек. О. Така... Ора. Мамка. Това е на късмет, защото в момента снимам. Да и гледай са, нека си нещо ще стане, бат, аз ще загуба. Да се надявам. Уау. Няма да дам лесно. Знам. Час и 6. Окей, как си взехме ние същия екип. Великото му бе мислите еднакво. О, shit. Много демидж ми направи. Мамка му. Мисля, много демидж. Мисля, аз... Чуя се сега дали види да седа още. Казвам, че това си решение. Аз не те питам. О. Умри! Yes! Ти човек! Yes! Човек! О. Просто стига, бе. Това не е честно. Гало ли те? О. Добре. Хора, това са реално късъмките. Може би утре ще... Окей, GG. Утре може би ще качим клипа с предизвикателствата, ако успеем, нали? Всъщност, ако ни излезе всъщност някаква друга идея за... да се надявам утре ще кача клипа. Надявам се ви харесва клипа, ако ви харесва, дайте ми лайк, коментирайте и до скоро. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.